Какво става, хора? Това е един нов сервер. Сега ще отидем до къща ми, която е там. Виждате къде съм сложил waypoint. С texture pack съм. Ако се чудите дали е... забравихме да какво беше това. Shader беше, какво беше. Не съм с shader. Не знам. С два texture pack съм, смеси не са. Сега ще ви покажа. Значи, това са ми texture pack-ите. В момента съм с Equanimity и Default. Но аз... какво ще кажете да сменим? Ще сложа ATOS и ATOS. Да, така ви чекпоинта. Сега, чекпоинта ми беше там. Така, съм много странна постройка. Redstone. И не Airless. Още постройка. В момента е 20 май. 12:26. Ладко, къде? Какво? Сериозно? Аркал. И сега трябва да различал бак. Има ли? Моля да кажем, че има бак. Yes. Хора, имаме бак. Добре, отивам на спауна. И този път ще минем малко отстрани. Те някак си. Те ще си взема една спитка като дива. Че гледат. Странно, че гледа на там, а слънцето е там. В този сервер много модератори и всякакви има такава кооператива. Така, както виждате, още 1000 и няколко блока и ще стигна до къщата ми. Един съвет: не си строите къща безплатно. Така, както виждате, някакъв пиши, кажете блок горе. Какво? Значи, хора, ще трябва да вървим с такава храна. Сетих се едно нещо. Сет хоум. Аз да сетна хоум, аз няма откъде да взема храна. Има! Старт. Така, забравих, че имаше кит. Легендарка и спитка.
Ако има човек, там ме убиха предния път. Дано да не ме видят пак. Защото този път съм с хубав айтеме. Обаче и меча ми е хубав, фулка е. Да не го показвам сега, впрочем ще искате. Всъщност ви може да си го вземете. Казва, има Kit Start и Kit Start ви дава такива неща. Само ви казвам. Така. О, сериозно. И добре, ще пусна клипчето, като се върна. Яй. Ако става хора, просто исках да видите забавната част, докато плуваме с лодка. Всъщност това май само ще е това. Тук минавам покрай някаква сграда. Чакайте, искате ли да правя нещо? Това може да бъде я. Вижте вътре. Ако останем така, вижте, качваме са. Добре. Да продължаваме към пътя си. Уиii! Вижте, пистолети. Това от тех ще пака. Който се казва Bolt Gun. Да, и къщата ми е явно тук някъде. Кокошка. Вижте пръчките всеки. Опа. Между другото, забравили са да махнат командата на мембърите Ender Chest. Вой. 300 метра. Също аз така, дюлтивам бие. Тук не беше ли пустина? Аз направих къща моя в една пустина. Ето каза, там трябва да има пустината, иначе това нямаме на къщата. Ако не ме на къщата, това те замисличка диаманти неща. Кота колива всички неща са ми от китовици. Ти. Да, точно. Точно където се сещам, къде ми беше къщичката. Там. Сега е време да потепим малко зомбита. Скелет с пистолет. Ече пайчета, лаче под батко. Така, нека да учим в къщата. Вижте луната, каква е яка. Не съм си измислил стълбичка, ма скоро е стълбичка още. Ето ме. Стълбе хубава къщичка. Сега обаче имах един проблем. Нямах никакъв кол и все още нямам кол. Това хич не е добре. Но сега мисля да взема китовите. Китвип. Нека да приберем нещата от китвип. Рогу е. Странно. Пак да приберем нещата. И ми се подрежда. Кит. Или